Намираме се в Разбойшкия манастир. Много хубава природа. Това е скалният Разбойшки манастир. Сега ще влезем малко да разгледаме. Ето стара постройка. Скалите тук се виждат. Може да се дойде от село Калотина по пътя към Годеч. Лош е пътя. Не е хубав, черен път е. А може и през Годеч да се дойде през село Разбойшите. В случая аз дойдох през село Чепърлянци, но трябва да се остави колата в село Чепърлянци и тук пътя е много лош. Просто трябва да се дойде с джип, може би. Ето тук е цветенца, хубаво е. Сега ще влезем малко да видим. Ремонтиране покрива, виждам. Това са селскостопанските сгради на манастира. Тук се гледат животни. Ето сено има. Много стара постройка, сигурно още от турско. Тук е нещо по-ново. Ето сега тук от тая пътека би трябвало да се качиме горе. Скалния манастир, който се намира там горе. Сега ще го видим. Това е една стара каруца. На терасата някакво семейство си правят пикник. Тук минава река. Ето тук е стените на стопанските сгради на манастира. Тук един от служителите ми каза, че това е единствената църква, в която стопанските сгради са отделно от църквата. Не знам колко е верно. Тук мостче над реката има. Ще минем по него. Дървено е мостчето. Надявам се, че ще издържи моите 125 кг. Тъй като тази година много валя, реката е доста пълноводна. Много е дивашко тук, зеленина. Ето скалата се вижда. Продължаваме по моста, за да тръгнем по пътеката. Четох за този манастир, че 3-5 век монасите са живеели в пещерите, в скалите, но след едно голямо земетресение тези пещери са затиснати и
достъп до тях няма вече. Ето пътечката тук. Тук е влажно, кално е. Добре, че има парапет, защото се пързаля. Какви завои прави пътеката. Личи си, че тук има поддръжка. Посещава се от двете места. Подхода от към Годеч, който се ходи много пеша. Лично аз дойдох с мотора, който ме докара точно пред самия манастир. Ето тук стълбите. Задъхах се. Покрити са с мъх. Ето го манастир, който е вграден в скалите. Тук гробища. Някакви импровизирани. Иеромонах Кирил. И други служители на църквата. Сега се качвам навър по стълбите. Ето вече след като изкачих стълбите и доста се задъхах, въпреки че вече малко си починах, продължавам. Ето тук има година 1950, че е правена църквата. Може би е предправена. Ето ми вече в Разбойшкия манастир, който е вкопан в тия скали. Ето там вече се виждат стопанските сгради. Тук значи не моля да не влизаме. Това е някакъв подход към пещерали, не знам. Както повечето български манастири, свещите са на самослужване. Свещници, икони. Там се забелязва някакъв проблем по тавана. Каса за дарения. Горят свещи, посещава се. Тъмно е тук, затова ще спаля на нощното виждане. Няма надписи по таваните. Еми това е почти лей. Разбойшкия манастир. Разбойшкия скален манастир. Тук разпятието.
Цветена вода, който иска може да си гребне. Пълно самообслужване. Въздухът е много хубав, чува се реката. Ето е долу. Тишина, спокойствие и уединение с природата и духовното. Ето тук как е вградено в скалите. Това е в общи линии Разбойшкия скален манастир. Още един път да го погледнем отдолу, с което нашето филмче ще завърши. Благодаря ви, че го гледахте. Дано да е било удоволствие за вас.